Оставам с Чики, аз съм с Чики БГ. Днеска играем League of Legends с мой приятел, те и се едно. Здрасти. Значи аз ще играя Алисант. Аз съм с Райс, локнал съм се вече. Аз танк ли да съм? Не знам обаче, ти си влезе, не знам какво стане. Влязох, аз съм при тебе, стик 40. Да, Тъй, виждам, май... Не те ми пак. Не, само... танк ли да съм? Танк ли да съм? Я знам, с какво ще играеш? Алистар. Алистар. Да, играй с Ани, бе, човек. Мисля, че то с Дриван може да не свърши работа. Да играя... то ще ни свърши работа, тос. Добре, аз да играя с Ани. Дриван е малко дъпа, съм сено. Той е Сужани, той... Значи Сужани ще не е танка. Да, аз се пускам Ани. Добре, аз съм с гост. Лопа е 7 секунди, значи с гост и с хил ще играя са. Да. Айде, ти ми е втория клип, първен клип там. Беше на ако беше. Ай, след малко тъй отново тук почваме вече. Тогава не съм играл лига... Тъй. Кой копче? Добре, аз не спомням кой беше копче за покони. Пошънки, Тотил и Сафир. Ай, отвай долу. Да. Той се отива долу, мания. Той ще дойде при нас. То с танка ще дойде при нас. Кажи им да отива. Пиши им сега хората. Добре. Чакай. Чакай. Ти стъпаташ. Кой? Сега някой ще холи ми дал. Добре, горе, чакай се. Да отидете сгоре. Кажи им ти. Аз се... Чакай, къде от... Добре, маха се. То се нулто. Маха се. Той играе с кой играе той? С желание, добре. Знам, може би не ги сгорам правилно. Фу, ти. Снимаш ли в момента? Да. Сега то с къде отива? Чакай, къде... Виж го! Ах ти тъпя, бе. Майко, какъв е тъп! Майко, Какъв е този бот, бе? Майко! Боже. Толкова стъпи хора не може да има, бе. Ай, бе, какви са Аз прости, лига... бе. Когато почна да играя лига... Боже... Пах ти, бе. Нямам думи. Мразя го това. Лошото е, че на мен, докато не са най-малко, ще пада доста кръвта. Обаче мога ги плаща с кюто. Бой. Не бяга да се. Аз съм махнал. Добре. Съжалявам, хора. Маля. Абе, те с ботове, аз не ме страх. Да. Гледай сега, той може да дойде на кулата и да умре. Знам, аз хора ги плаша с кюто, защото се плашат. Не знам, плашен или какво. Ай, бяга, бе. Мале, скоро ще направя. Майко. Внимавай. Май се. Боже. Към взел ли съм си? Бой. Дигна, трябва само да дигна втори лево. Към някой дигна. Биха Нуну. Тъс трябва да убиме. Айде, убия, бе. Къде отива има кола? Знам, бе, аз не съм някакъв. След това ще им такова. Рунд пресуна и ще ги спамим. Тримата. Ще ги затворя там в клетката и... Ай, вари. Спам. Не. Сега се реколни. Ми човек. Значи много ще някой друг гледа, аз съм сега четвърти, защото не съм играл много. Имам 200 коина в момента, значи. Аз малко се върна до това. Ще се рекална. Бой по колата. Аз не мога да изпълня магики на колата, това е гава. Аз. Гледай, тъс бот, бах ти тапанара. Излизай. Не знам. Добре, само да ми дойде този армор. Добре, имаме миньони. Почвай, цепи го. Не, нямам мана. Подявайте. Добре. Малко рейч на Макс. Добре, аз я пазя тук. Вече мисля, че знам... Гледай какъв тъп.
Вече мисля, че знам как се... Майко, то се умира, то се умира. Много и тъп. Аз Просто върна да простак. взема малко по-ушен. Майко, какъв простак. Не, трябва да... нищо. Това какво е... Не. Абе, много тъпи боти. Аз за това не играя с боти. Знам по-готино с хора, ма. По-готино и по... Аз на другия акаунт съм играл. Бъде защото... Сега идвам с този ще нацепим двамата. Спокойно, аз просто нямам много мана. Мен пък много бързо ми пада живота. Човек- Имам повече мана, отколкото живот на втори левел. Изчакай ме сега. Изчакай ме сега. Защо аз върви в храстите тук. На, ти се... Изчакай ме тук и ще ги нападнем. Да не умреш, ще гледа само. Няма да умра, се скрия тук. В храстите някъде ще вляза. Хора, извинявам се, че снимаме с ботови, обаче Аз нямам 5 лева, човек. да бе, за това съм На те. другия акаунт имам, искам сега на този малко да го дигна. Бой, бе, Аз айде. съм 10 лева. Ничо. Не съм 10, не знам. Не. Веднъж дигнах магията, бе, и... Кое бях дигнал? Майко, гледай го къв тапак. Почва да ги пи. Той нали беше този, дето изгоря от колата. Бой, бе. Ооо, взех го. Бой по тази, бе, моля се. Не, ръмпасъмна ми на кулдаун. Стил. Трябваше да бити с мен. Гати рейджа. Не, бе, човек, аз след това видях. Но аз си бях там и я бихте. Ви трябваше да бити с мен. Трябваше, ама. Гледай, то защо сега не се реколтва? Аз си... То с човек ли или е бот? Човека е, човек, ти не го гледаш, има джебак се нещо там. Пиши му да отиде са такова, поне да не умре на празно. Не, чай. Гледай сега, от колата мен. Бах ти, простак. От миньончи. Абе, Простак, бе, бах ти. сега докато дойдат ботовете ще трябва... Добре. Да Ето дигам ги. ли ето? Аз съм махам. дигам. Бягай. Бягай, бе, човек, бягай. Абе, аз го наспамях да ни идва. О, чакай. Не. Бягай. Няма ме направя, съм 4 лево. Тя е 3. Аз се изсетвам с такова. Нямаш мана. Айде, идвай с мен. Внимай, идват. Бягай. Мале, шах се върна го цепа на атака обикновена. Добре, колвам се. Аз идвам. Ти пишачката ли си или? Пишачката съм, защото аз ми свърши. Аха, аз сега се регенвам и се взема... Ма то с много... Значи сега тук ще взема и това, така. Нашия танк е много прост, не знам, ще загубим сънство. Кой беше, чакай, кой играеш танк? Джебач. Фрик! Гледай го, бе, май сега ще умре. Ако Мрази. Ще умре? Аз не съм умирал нито един път. Ами аз. И съм направил един кил на щукото отгоре. Виж го, убиха го. Пази го, защото... Ами как да го пазя, като е простак, бе? Знам, много... Не знам. Аз тук се занимавам с тези, гледай го и ще умре сега, бе. Идвам. Тъпак. Ай, сега идвам да ги наспама. Ларуика. Майко, помощ. Ларуика е мой са. Само идвам. Бики. Защото аз не мога. Лаве. Не мога, бе. Не викам на тебе, Защото съм на много малко. Абе, то стъпанарта се маха, бе. Илами сега. Майко, мрази го Ей, тос. бяга. Илами. Не. Докато ни влеем в колата няма да... Остей го. Гледай го какъв е тапак тос. Ма виж какъв е простак. Виж го на колко малко кръв. Хора. 100 кила казва луди хора, аз казвам тъпи хора. А виж какво пиша? Той не е българин. Тапак, мой! Да ни посувам пред хората. Мълчи малко. Изчакайте ма. Ще идва. То сега ще умре. Аз съм 100% ще умре. Набиха ми двата кола от кулата. Айде, умра. Аз... Видя ли умря? Пазях го от кулата и от Ларуика. Ходех да цепа Ларуика и оня накрая умря. Лами Ларуика. Ости го. Не, лаг, какво? Не, FPS дроп. Бягай, бе. Мога, лагна ми. Добре, ще те пазя колкото мога. Оправи се. Добре. Получи то.
Какво става? Нита ми се прецака. Бягай, бягай! Бягай, че не мога да пазя, аз ще умра. Аз тръгвам с гости, с хил. Защото... Аз съм такова. Сам малко те. Майко! Илами, мъртъв си. Не, дей бяга. Бой по този, бой по този, бой по този. Бой, няма да умра. Няма да стане. Ще умреш. Бой по този, бой. О, убих го! Бой по другия, Няма, искам да бъда. Бягай, бе! Спокойно жив съм. Ми знам, аз гати лага, бе, какво му става са? FPS дроп. Добре, аз... Гледай го този танк. Нашия танк е много прост. Не, той може да играе, не ми се чеши. Чай! Ще рестартирам в рапса. Сега идвам. И те след не много дълго. Добре, какво му става, бе, пак? Абе, пей. Аз сме по-търпели. Много съм тук, защото аз съм нещо не тръгнал с... Леса. Тръгнал се апдейтва някаква Че игра. убийте го е! Тръгнал да се тегли някаква игра в Steam. Заради той малко ми правиш проблем. Съжалявам. Нали те отново сме тук. Идвам. Значи много нещо. Вече имам мечка. Направих 2 кила. И аз съм още 5 лева. Чек! Добре, съжалявам, нещо. Направих един невероятен кил. И всъщност явно не съм снимал, не знам. След малко ще видя. Добре. След малко ще видя, ако става. И поляга. Оф, мага, бе, защо? Как умрях, бе? И сега ми свърчан, пак ми са такова тук. Не. Фак. Изчакай. Оф, не трябва повече да умирам, не мога от Аз не съм умирал нито един път. Ами да, защо заради меня? Бягай, бе! Бягай, умря. Не, да. Стига, бе! Не трябва толкова да си таков. Трябва да си... Той Райс е много опнат. Нещо такова. Дори не се чу. Трябва да изчакваш. Знам, обаче... Знаеш, че много... Ти бързаш. Знаеш, че много не обичам да чакам, нали? Не мога спомня кое трябваше да купа. Хилте майче първото трябваше... Това е с мана и абилити пава. Значи 860, сега ще си ги взема. Това ще ми трябва. Омага. Мале. Мъртъв си. Обзора. Не. Какво се обзора? С такива магии свикаш? Не знаеш на DF, сега не спомням как им се викаш. Чай сега ще как им се викаш. Съмънър спел, с какви съмънъри си? То стана танк, братле. Виж го, танка пак идва. Айде, бойче. Добре, идвам. Майко. Трябва да го стигна и да му сложа рън пресуна. Ила. Помощ, казва. О, благодаря, бе. Мале. И много манери този Warwick, значи... Бой, бе, убийте ги, бе. Ще ги убим, само... Не. Избягаха. Реколват се. Аз ми свърчам, сега ще му го прекъсна, ма... Не, фак. Много съм там, фърлям се. Че умре, човек. Аз съм 7 лева. Аз съм 7,5. Аз съм 7 над половината. Що убият внимание от колите, бе? Аз съм по-малко от... Гледай го, бе. Тъй кафета панар. Ние заради него падаме. Коли се чуят отвънка, направо. Нали, при меня се чуят. Но виж какъв е тъптос, мразе. Гледай, умря. Дай, пак съм тук. Ай! Бах ти ле бягай, бе! Не! Майко, какви са тапанари! Да, ти е жертва. Абе, ви... Това е един от уж най-сполучливите, обаче е най-ганните клипове. Значи аз съм 7, Катарина 11, ма 1 кил повече от мене. Значи ти с танка няма ти. Аз съм още колко 3 секунди. Ми нямам, защото ти ме ги взимаш. Ами, защото съм гаден. Бе, човек. Чай сега, ако продам единия... Ама аз дали имам какво? Той ще го продам за 490, така. Ще се взема това. И ще ми трябва още 1260 за... Според взема 3 хелт полшанки. Знам, че последния не изхъбих, но уж да си оставя нещо там.
Ти си 8, пък аз съм още 7, защото умрях 2 пъти. В момента не дигам повече от 30 FPS. Аз сигурно те съм настроил в рапса, не знам. Изваш ли? Те да опала кулата. Къде бе? Не, нищо. Майко! Помощ! Помощ! Идвам. Добре, спокойно. Идвам. Тревогата не беше изпеш. Чакай тук да сложа един. Чай. Сега ще се върна хора с малко. Пак съм тук. Майко, помощ! Мечка би, бе, мечка. Аз... Значи на двамата им... Имаш смелостта пак ли да останеш? Мъртъв си. Хубаво, че ти помагам за тест. Ирай се сега тук, ила. Да! Кил направи, Мале, аз съм на стопа бой. Къде отиде? Аде, бой по колата. Бой по колата. Всички ти имат смелостта пак да... Не. Бой по колата. Човек. Да, знам, добре. Аз ще се боря. Тъй, съборих я. Аз се махам. Ти се махай. Махам се. Не, майко, миньончета ще ме убият. Не, влизай хасти. Ти беше гати невероятното. Не знам дали го видяш, обаче мен много ме скеф. И аз взех един кил. Не се радвам. Взех си 250. Мале, аз обърках. Майко, аз обърках стафа. Колко стана? Бърках стафа, кой трябва да взема. Мали. Значи ти го предам за... Да. Сега ще... Няма проблем, хора, нищо не се случва. Аз вече съм... Нуно, защо дойде при нас? Аз вече съм нещо като танк. По-силен съм, защото си купих една мангейка. Нуно, танка е при нас. Кой? Нуно. Един човек. Той е от другия отбор, момче. Да, бе, знам, Нуно танка от другия отбор. Знам, аз викам, нямам нещо. Колко имам? 4 кила и сега ще настигна Катерина. Но той 12, той или тя, не знам кой. 12 лева. Защото познавам мъчета ли ти играят за рето игра, да си игра за рето и викам, не знам, може ли знам кой. Идвам. Бах ти кефа днеска, свършил даскалото днеска. Вакансия. Сега мога да снимам повечко. Майко! Ила, мъртъв е човек. Мечка. Не. Защо давай, човек. Давай, има още една кола. Само трябва да го фана със средна пресуна. Ари, бе, човек, стой, обърни се. Сега стигне до колата, се обърни. Видя ли? Не ми стигна времето, не е много. Трябва да взема бутса в спид, да мога ги настигам. Бутуш трябва да спиш. Да, бе, бутуш, аз го казах. Бутса в спид също трябва. Сега какво да дигна? Ще си дигна кюто да стане на макс. Сега би в колата. Аз обикновено бия с кюто, пък той е... Чакай. Знам миньончета да дойдат. Давай, бейте в колата сега. Сега като дойдат, ако се завъртя от задя на колата, много гадно, че след това почва да те би тебе, ако си зад колата. Да. Защото нали хубаво се занимавам с ботовете. Бягай. Няма да бягам. Бягай, бе! Просто... Бягай, бе! Дато ми не бачка, да. Бягай. Че ма слушаш? Имам пълен улт. Ще нацепа, казвам, че човек мъртъв е. Не. Или пък не. Райсва, не. Майко! Бягай, спокойно, ако умре нищо не. Аз пускам полшанката, защото имам 800... Аз не съм скупил, значи сега отивам... Колко ще ми вземе за стафа 740? Аз съм махам, отивам пак няма. Връщам се. И аз съм в... Увей, с 1 лева ме водиш човек, защото много пъти трябва да спирам, да. Имам един асист, мисля, че твое. Къде ти помогна да убиш. Значи аз имам 4 асистент, дето ти помага да дават. Аз пък имам. Така, точно. Аз съм хилнат съм. Между другото имам... този път имам повече живот, отколкото ма намислех, че обратно ще... Какво? Не, нищо. Ще забърках камерата по камера. Бе, само аз съм 9 лева, другия и 7. Но то 7 лева, то са... Майко! Колата! Не, Катерина Кютна, моля те, върни се. Не, моля те, рекадник ти. Не, спрянета, не. Мъртви сме, щом Катерина няма.
Ята ли ти спреме? Не бе, човек, на тая на Катарина. А, не, реконектна са, ей! А тебе? Кой го взе? Аз. Имам. Как не ми даде асист, бе? Защото ти не би, мечката ми би. Аз го цапнах поне един път, бе. Трябва да ми даде асист, е. Ти ми цапа, С скюто го цапнах, значи. Гати гадното. Готиното на Райс, че не е меле, той е такъв. Спел. Значи 108 милиона. О, аз съм... Мисля, че аз съм 11 пъти си 11. И много ма дразни, този просто искам да умре. Молята. Всяко този го вземи. Няма, той самет ще го вземе, сигурен съм. Няма самет, ще умре. Обърни са. Майко! Аз тръгвам. И аз тръгвам. Този е голям тапан. Къде е? Чакай, бе. Гледай го. Трима са, бягай от тук. Майко, Аз ще спася. Няма, бягай. Бягай поне ти да не умреш, бе. Връщам се. Колко са бута в спита? Бягай. Бягай, бе! Бягай, бе, човек, бягай! Слама, бе! Няма да умре. Няма да го оставя. Елами, бе, що бягаш са, а? Бягай са, бягай. Човек, във базата поне да ни вземат дубъл. Гледай, сега ще умре. О, госта ми очи баничка. Нищо, дясно. Рекувам се. Ай, дано издържа. Още малко, издържа, бот, издържа. Да, добре. Yes! Сега ще си купувам бута с пита. И след това му сложа... не знам. Шура. Аз никога не съм играл с меню. Аде, виж колко. С ботови никога не си играл. Играл съм обаче. Защото ти като първоначално. Това съм... да вземем Виктори, защото... Майко, този го взе! Къв е тапанар? Вземи го. Кой взе, бе? Райс ли, бе? Да. Ти къде? Ти там ли си? Аз тъкна последната магия. Върни се, защото то си е много тъп. Сега там няма... Ще умре, аз знам. Залагам се. Обзалагам. Се усети, че трябва да се върни. Не, няма. Той е тапанар, той няма се върни. Въй. Миньончетата ще го бият, аз ти казвам. Дано. Дано, стига сега заради него му и да не го падам. Чакай, нямаш, за малко да го бият миньончета. Ще да гледам. Не, аз се мятам, защото сега не ще губим тук заради някакъв. Тапанар. Защо не мога да си касна магиките, бе? Майко! Бой, бе! Искам го! Браво! О, взех ли го, да, ей! О, изравнявам се. Въй, Катарина, няма нито един. И Райс. Знаеш, че сме приятелчета. Бой! Бързо. Само наши. Крайно нагли. Джуптараши. Не. Няма, искам го. Шо? Покъля ме. Искам го. Майко. Сега ще да в базата. Абе, не мога, че умреш, бе. Знам. Мислиш, че вече не съм го разбрал ли? Знам. Съжалявам, исках да го взема. Майко, помощ! Мъртъв съм, човек, мъртъв съм. Бягай, бе! Бягам! Аз съм мъртъв. Бягам като... Нямаш ли... Ти с какви съмънър магийки си? Хил и какво си, или? Чакай, не мога да ти обяснявам сега. Държа 30 фупаса без да мърдам. Защото това съм те настроен. Избягах. Чай сега си да кос направят бута в спита. Майко, тук трима такива. Плюс 25 и това взема, плюс 45. 707. Много. Не се чака толкова се. Взимат още така. Ти сега да го вземам, ли? Ще го вземам. Идваш ли? Айде, идвай. Аз съм сега по-бърз от тебе, май. Имаш ли бутушки? Не. Че какви имаш, бе? Не, ти са Magic Penetration. Да. И 45 Movement Speed. Ясно таки се. Сака, аз отивам да му помогна на ония, после идвам. Пази там колата. Аз мисля, че ще да спамиш ботове. Абе, кюба. Идвам, защото... Виж, то пак съм едно пиче, нали? Мисля си, че някакъв там нещо прави. Колко пъти умрял, между другото? 12 пъти умрял, има само един кил. Ларвик, сега няма да се разберем те. Вих как избягаха.
Мазо. Значи героя му е доста силен, обаче той не знае как да го играе. Това е лошо. О, искам го. Ей, взех го! 6 кила, имам най-много всички. Да. И съм почти най-малък левел. Ти си по-голям левел от мене, пак аз имам повече кила. Ми нищо ти помага. Не, аз си ги правя сам, бе. Да. В повечето случаи си ги правя сам. Да, само сега. Пък и обикновено знам кога да се пуска магиките. Да знам как да го взема аз. Защото съм гаден. Идва един райс, който би трябвало да умре. Ай, пак ме пушнаха. Пак ме пушна колата. Идва човек, защото става доста напечено. Само че... отивам в базата му. Майко. Камерата ми се прицака. Не. Аз бягам в базата, защото... Бах те тъпя. Аз сега отивам да се взема 45 мумът спид. О, имам 1100. Да, реколвам се да взема бутушките. Не е нещо особено. Много ги искам, значи. Да мога да бягам по-бързо. И ти ли с тях? Аз май тях ще взема, не съм сигурен. Да, и аз тях ще взема. Взех се. Окей. Една слушанка. И едно такова. Те да си схарача парите. Сега идвам. Тъй пак съм тук. Сега не знам как ще намеря части на видеоклипа, защото ще ми го разли на 15 часа. Абсолютно всичко ми е на макс, значи. Сега ще ги разсипем. Само да ми дойде един run person, Q, E и улта. Елами сега. Мъртва си. Бой с мечката, бой. Не мога, то бахче. Ще го настигнем. Човек няма къде да иде. Чупена ли кола? Не. И той има 45 момент спид, зарежи. Само видях айтемите. Той пак, този другия се връща. Гледай как бяга, питате как се дига магиките. Майко. Ако питате как се дига магиките без да ги цъкам с мишката, контрол и... там, буквата. Той тръгна да бяга. Сега ще се върне, той няма где да иде. Не губи, изчакай да свободим колата. Тя нищо не ми взе колата. Сега мисля... Бой, бе, Илами. Той сега е с намален. Бой. Искам го. Не е маната, бе. Не мога го настигна. Убиха. Как може той да го вземеш, как ти да го вземеш, ако не бях аз? Фак. Колата манат се бяга. Пуснах ли се хелта, да? Сега ще се хилна набързо. Идвай да го убим. Мерси. Изчакай. Изшъл да уби колата, бе. Там би. Забравям. Знаеш го не съм играл Лига, момче. От 5 години. Да. Като гледам. Чай пак се реко... Не. Бягай, бе, сега ще дойдат. Аз съм скрито раз. Скрито си, там се реши. Правя разни работи там. Чай, имаш едно тук да се телепортвам. Как се каже? Беше, бе, къде сега не мога да... Хантър с мачете. Какво беше не за да се телепортна, бе? Амплифинг... Не беше амплифинг. Беше, бе. Vision Word, кути. Елексир си някакъв... Имаш едно за телепортване, какво беше? То е магия, бе, то е магия. Трябва да се го такова. Да. Вика мъж нещо, но не мога да ти кажа. Аз се изседам. Аз сега ще се телепортна. Виж ма. С телепорт, с такова, това с чути. Чай. Ти си с, значи, Greater Totem. Защо ти ability power, бе, човек? Не се трябва. По-добре си слагай такова. Изчакай. Ти си дъпа... Не, що не си дигаш атаката, бе? Що дигаш ability power? Чакай сега, бе. Не мога такова. Аз ти казвам, защото съм играл сега. Не, аз знам как. Аз знам как се дива. Остай го, няма стане. Ще го и тук, бе. Той се връща. Мъртъв е. Това ми се. Стига, бе! Много бягат, бе! Много са гадни. Тук нямаш кола, аз тръгнах. Бой по райз, бе. Взе го. И ми сфорчане на кой? Пичи по нуно, бе!
Няма, не мога да настигна. Знам. Мен нещо ми да... аз трябваше да спусна дъто и да отида и да го взема. Чай вляза. Майко, то с бой, типа. Бойко. Бой по нунове. Не знам, аз и някой ще успия. Почти, още малко. Още малко. За малко. Майко, помощ. Бой по този. Не съм взел пошанки. Не съм на малко кръв. Ай, фак. Добре, че доджнах кулата, остай, чакай се. Лами. Мъртав се. Аз сякаш не съм в кулата ти гадна, нали? Фак. Бягай. Че аз не мога, аз съм на малко кръв и нямам. Аз съм на малко кръв. Ай, фак, тук вече. Спускам госта и... сега не ти. Аз ще умра, майко. Чао. Чао. Добре, ай. Бягай. Спокойно, аз знам кога да правя. Ще умрат ли? Аз не мога да се върна. Да им гадно. Майка, браво. Много сме добри. Виж на колко... Ако не бях, аз просто беше мъртъв. Сигурен съм. Абсолютно съм сигурен. Ако не бях, аз просто ти беше мъртъв. Сега се хваля, моля се. Сега се Ако не хваля. бях, аз беше мъртъв, аз съм сигурен. Да, бе, точно така. Чай продам, но тук продам. И още колко, значи... Чакай, че съм си купал някакви глупости, не ми трябват. Трябва да си купим. Чай, тук полшанки си да моля да са ми налезли. Майко, то спа го убиха, бе. Пей, колко. Аз имам 6 кила, ти имаш 3. И он има 3 кила. Кой е? Аз съм по-малък, имам повече кило от тебе. Що ти помагам? Не са фали. Абе, какво е? Ти имаш 8 асиста, но Аз ти си смал. Аз имам 4. Обаче, пак съм по-добър от тебе. Да. Не може да играеш, че. Абе, не мога. Заради имам толкова много килове. Ако играем 1-1, ще те бият и че. Абе, ще ме биеш. Зависи кой герой, ако пусна някой танк, с някой да пъсне. Да, Или так. някой хилър да се взема. Направо ще размачкам. Да. С издрел ще пукнат да... Ще падне маната и... Да, ще. Няма къде да идиш. Ако взема някой дет няма мана, кой ще остане? Скъпички. Ако взема Рейнингтън... Аз имам очистени 300, без мана. Ако взема Рейнингтън... Не взимай го, е. Няма нищо на. С Рейнингтън му да размажа. Той Рейнингтън добър. Ей, сега той вече просто си изяли боя. Няма къде да иде. Няма да ми избягаш. Те, бе. Ей, вземи го. Гадно ми, да. Майко, то след голям танк. След малко трябва да сведа фейса. Нещо там. Някой клюка. Клюка. Ай, пък. Но ма кеф лигата. Не знам, някаква... Не се опитва да играм ни с голяма графика, обаче... В смисъл, пак е доста добре като такива, знаеш. Сега. Елами, що сега бягаш? Виж какъв си грамаден, аз къв съм малък. То сколко беше на малко. Аз знам откъде ми са такова. Ей, вече почвам да дигам ето. Кито и дабълто ми са на Марс. Тук максималният левел беше 18, нали? Не знам. Не си ли го дигал? Аз един път бях дигнал 18. Да, 18. Аз винаги дигам 18, защото с хората битките се протачат. Не го взех. Мъртъв. Приеми го. Аз поне съм мъртъв. Аз бягам до извинявай, защото е нищо да ма убия. Аз преди малко... Аз съм много хил, как не го използвах, бе. Айде убийте го! Дано те убият, моля те. Ти гадно, защото аз преди малко стоях, ти помогнах, пък ти тръгна да бягаш. Дано те уби. Ай, да, Ларвик. Давай. Аз съм 25 секунди, докато се рекална. Ще гледам меле. Да, убиха му, благодаря. Наистина ли? Да. Чай, мъркам. Много се кешме. Да, но ти да те убият Аз съм 6 кила, Да, много. 3, 2, 1. Гадно ли ти? Не. Преди тебе се родих. Преди тебе ще умра. И от гроба ще крещя, аз съм върха. Да. Като
преди теб се родих, след теб ще умра и от гроба ще крещя, аз съм върха. Трябва да спра с това гадно. Чай, не си някакъв бутон пак да спра. Да снимам, защото много чудно да искам разни бутони на клавиатурата. Те съм на лап. Мале, аз тръгвам, тук няма. Еми за той, виж кулата бият ти. Мъртви сте всички ти. Просто ще направя на нищо. Аз съм мит малко. Да, убиха ни бахти. Убиха ни кулата. Убиха ме. И ба. Има убиха, да. Ба. И не успя да убия начин нито един, обаче почти всички... Не, те с кола се хилнаха, гати. Само 3 секунди да... Майко, чупят на навсякъде колите там. И сега идвам. 3 секунди. Сега на баш ще направиш хил, докато съм мъртъв. Обзалрам се. Значи... Ти си с телепорт и с Ignite. Теле? Пойпата с кола, майко. Аз трябва да си взема телепорт. Телепорт и гост според мен е най-добре. Така бе, позная. И значи. Кой ме убил? Чогат. Не да ме беше убил лавъка, нямаше ми толкова гадно. И колко... 740 ли? 40, така няма да 40. Майко, помощ. Къде си? Умирам. Те бах ти гаднатите си. Умрях бе. Ма къде беше? На мидъла ли умрях долу? Мит умрях. Ще ходи там. Защото трябваше... Наистина вари горе, защото имат по-голям шанс. По-голяма територия в момента. Ето къде ще ми... Нашата и същата, по-голяма е нашата територия, нали знае? Не, вари на мидъла. Добре. Аз сега да се съберем 3 човека, ще ти ходят по 3 бута на мидъла. Илами сега. Ти са 4 на мидъла. Бой бе, убити бе. Давай. Добре, аз направих аз. Внимавай, ще умреш. Не ти умира, моля. Бой бе. Мале, гледай какво става. Ще ги размажа. И сега идвам, И той искам да му го върна. И на Райс може да стане. Бой по Райс, бе. Браво. Дай тук, бий потош. Айде, идвам. Няма да мога да стигна. Те измам твит. Внимай, идвам. Внимай, пак не си толкова. Не си толкова сияден, внимай бе. Майко, гледай какво стана. Внимай, Щяха да ме размажат, добре, че съм добър. Сега четвъртия идва на мид и ги почва. Но ще да дойм всичките на мида и... лами се. Бой. Умри бе. Убийте го бе. Много гадно се измъкват. Не! Бачка ще им пресуна да нямаш кулдаун на пак. Чакай. Ще ги направя. Майко. Тук сега... Дай, бий. Аз излизам, защото сега ще ме нацепи. Неща да я бия да ма... Такова кулат. Нямам пушанки. Не. Това не е добре. Това си е много слаба, според. Не, трябва ми телепорт сега. Взех ли сега стафа, бе? Не съм, сега взема... Така. Взех 5 полшенки, защото толкова спарям. Чай взема още ни бута спито и... Майко! Знаеш сега колко съм бърз? 385. Ти колко си? То ти пише там долу. Знам, гонят ма. Гонят ли та? Бягай, ти си 380, аз съм 385. Ти си по-бърз от мене. Убих един татаят. Аз имам 7 кила, ти имаш 6. Татаят имам малко. Още един е. Аз къде спираме? Колко умирания имаш? Имаш... Колко умирания имаш? Повече от тебе. И ти имаш повече от мен, аз също, обаче аз съм повече от тебе килове. Килове са най-важни. Аз така ти казвам. Сега искам един вода да се появи. Няма да бия, те ще ги бия малко миньони. Няма да вас пиловите. Да ми мана и така. И сега мисля, маната ми е накрая. Маната ми е пълна. Нямам кулдаун. Само на съмънарите. Бой под колата. Ще я бием до... И сега гледай, сега се появяват 4 бота и на размачва. Ето, гледай сега какво става. Един идва от едната страна, други от... Се забравям, че колата ще ме би. И ги бия. Добре, щупих колата. Добре, ай сега.
Братче, братле, Сега съм мъртъв. бягай. Ай, той ми е на кулдаун голям. Бягай, бягай, Добре, бягай. че имам много полшан. Пис полшанката. Елай тук да убим тия с мобъл. Малко да дигнем някой друг мобъл. Да им дойдат вниз. Да. Би, защото аз съм на малко кръв, само да му убия. Аз взех много. Ей ги тук ти са. Майко, бягай. Аз се реколвам. Ну, Те не ме виждат. Знам. Ме ще ме убие. Край. Мъртъв си. Илами, не дей бяга, нали дойде. Тия ми райза. Гаден. Олеца, не умирай. Не умрях. И след 10 секунди. Умрях. Война, аз съм верна. Знаеш на колко кръв не умрях? Толкова седи то не е милиметър. Ти си тук, варена ми дала. Вече. Човек, аз в момента съм 300 и... Стопак е 385. Аз те чакам на мидъла. Той е 45. Аз съм на мидъла и те чакам. Кога се телепорт? Кога са телепорта, са телепорт. Аз не се усещам какво говоря. Още ли си имаш? Да, говорим с двамата, не говоря с хората. Защото в момента с тема чуят, аз не ги чувам. Пък и те не ме гледат толкова много хора в момента. Очаквам да... Майко, бягай. Бой, нищо няма да се стане. Бой. Трябва само до пулта да му свалиш кръста и след това е много лесен. Илам. Няма много коли. Пак аз съм най-бърз тук. Да, аз съм... Ти си зад нас. Глей сега коста. Минавам във всичките. На спринтва минавам. Обаче тук има една количка. Това не ми харесва. Спри го с някаква... бий ти по ето и нещо. Бий по ти. Защо да бием? То не прави нищо. Да, не прави. Айла. Ще го бий. Искам го. Няма да мой. Не, сега ще се регенерейти. Нуно. Убий ти Нуно, бе. Аз ще завърта, защото ще ме уби. Той не може да убие никой Нуно, бе. Те са слабаци, бе. Ще дам ни слабаци, хайде. Бягай. Къде си, бе? Аз се тръгвам. Ба. Аз се тръгвам. Ти си на малко, аз. Аз се тръгвам. И аз трябваше да се тръгвам. Аз се тръгвам. И съм 16 лева, дигнах май. Аз съм 17. Взех ли с пушанка? Не видях. Трябва да свърши играта. Чай да нещо. Искам взела нещо, по да знам какво. Майко сега ще ме уби то. Гледай го тапака, не ми помага. Ще чакам до 475, няколко секунди. Сега ще стане. Гледай колко бързо ми се турват. Направите нещо, да взема малко по-бързо обувки и да идем. Човек, виж сега. Нали знаеш къде, като умираш или като са такова, гледай в другата страна и ще видиш кой го е бил. Знам, бе. Гледай. Искам само още 10 коина. Опа, какво съм? Да си взема това. Ето. Гледай сега, тук почвам да ги меля. Тук на меля става. Тук. Ще ги бием някак. Ма много... Аз от... то сме страх, бе. От Ларвика? Или от Чогат? От вълка, как се каже? Ларвик? Да. Или мен малко ме е страх от Чогат. Той е големия грамадиан, невероятно голем. И мен малко ти. Мен повече от него, защото аз Ларвика ще го нацепа всичките магии, е мъртъв, ама... Този големия... Бавно му пада първоначално като. Мале, той ми тук са. Това ми. Тръгна да бягаш. О, райс, мое. Мой. Ех, как го Взем го. И Ларвика мисля, че е мой. Мисфорчан. Колко много са. Как ги взимаш, бе? Тапак. Само ми крадеш, бе. Знам. Бах. Това ме е готин. Майко, гледай колко много. Да умреш.
Мале. Не, бягай. Бягай. С тебе, нали знаеш, че разбираме много добре. Сега идвам. О! Невероятен съм. Това е... Не знам, просто... Не знам какво да кажа. Да, тук съм. Майко, не знаеш ли, убих и тоя. И още един убих след това. Браво ти. Ела ми се. Сега идвам. Още един. Взеха ми го. 17-то ниво съм, значи. Левел. Аз съм 17, имам Аз още. съм 18. Залагам се, след още малко ще дигна 18. Сега ще съм го дигнал. И се дигна и ето. И ще ми всичко на макс. Майко, знаеш къв съм силен бе, човек. Ай, свършиха ме. Край, мъртъв съм. Ай, не съм. Може би. След малко. 18 съм. Всичко ми е дигнато на макс. Ей! Аз имам само още да. да... Малко живот. Тейч, мой са. На половината живот съм. Бийте, бе, бийте и О, Райс ми ела. Райс ела ми. Бийте колите. Убиха. Райти. О, аз се рекона и така. Не, първо но ще свърша. Ай, фак. Убиха ме. Обаче, сега знаеш, че мога да скупа нещо друго. Това мисля... аз го взех. Точно което исках. Сега мисля да продам тема, защото аз не го ползвам без това. Да се освобода на място. Ама аз... Исках на него място. О, браво, бих един. Да продам... не знам какво да продам, искам да си оставя малко място тук. Убих един. Това ще... 7-4 съм. Ти колко си? Аз съм на... Кое? Аз съм 7-4, ти колко си? Какво? 7 убийства съм Аз съм правил. 10. Бро. Ама съм 10-6. Малко по-лошо. Нищо, аз съм сега... 28 секунди трябва да чакам. Как? Аз съм просто невероятен, ти направих 3-4 кила един след друг. Аз още един направих. Колко си? Колко кила направих? 8-4 съм вече. Аз съм 10. Обаче аз много кило взех, смисъл. И то сам Райс беше на макс и го нацепех. Просто Райс срещу Райс и аз пак го бих. Аз защото съм скупил правилните неща, имам два... много силно нещо. Това ми идва тук. И потеглям. Дой тук. И колко... Викторите, докато ни разрушим колите, не мога да помня. Аз ги разруших, сега бим полите и толкова. Аз идвам сега да помагам. Ма не, аз свършихме. Ти няма да участваш в викторите. Браво. Не, той ще е за този клип. Айде, ще се видим друг път. Чао, стики беге. Абонирайте се, харесайте. Ето е, айде.